Един му е Джумал от 4 годишен. Традицията му предават неговите родители, които също се маскират и са част от кукерската група от село Иван Вазово. Тежи маската, обаче емоцията, когато се облечеш, е съвсем различно нещо. Ти не мислиш колко ти тежи маската и че искаш веднага да я свалиш. Съпруга ми е от това село и така се зароди покрай него любовта. Създава съм я и на моите деца. Те също, едното ми е в състава. Съпруга ми също. Цялата фамилия е в самия състав. Групата от село Иван Вазово можем да познаем по високите маски, някои над 2 метра. Традицията при тях датира от 1950 година. Маските са високи, наричат се кавуци и са направени от картон, хартия, здрав материал и дърво, които са олицетворение на доброто с много богата окраса. Характерният елемент при нас е, че на всеки от кавуците, както може отново да забележите, има огледала, в които демоните, злите сили и бесовете да се огледат и да избягат. Конусовидна форма имат, който има поставен прът на гърба, за да може да стои маската изправена високо, тъй като са близо около 2 метра с височина. По традиция се пълнят с сламена ръж. Колко тежи една такава маска? С лопките може би около 20-30 кг. А най-важното за всички над 12 000 участници в фестивала Сурва е да съхранят традицията. Аз съм сурвачка, когато се обличаме и гоним злото.